И здравейте, пичо, аз съм Марио от Марио TV. Тук при мен е Данчо и днес снимам втори епизод на Мраморски Survival. Направихме някои неща по къщата, като входа и изхода, т.е. задния вход. И имаме да довършим тавана някъде. И да, тук... Кой номер нещо търси нашия брат тук вътре? Имаш ли камик? Събери малко. Аз имам камен на такова... имам дървен кирик само. Ети, дай ми дървената земята това. Съберем малко. И ще довършим това на... Да. Ако ресурс пак ви трябва, ако ви харесва, пишете вдолу в коментарите, ще ви дам долу линк. И така. Да, ще какво правиш в момента? Приво. Но то ме дрази, така че имам дърво. Имам екстра. Ще направя малко една камена киркче. Там е нерви вече. Аз се върна с май залез. Да. Къща отвънка някаква яка. Мога да направим втори етаж. А за какво ни втори етаж? Не знам, тук ела за малко. Тук да махнем етаж, защото виж някак си тъпо седи. Май. Кое? Ето тук. Що го махнем? Това е там, защото някак си... Не. Да, така е яко. Аре, да спием. Колко камък събра? 30 няма. О, дай. Какво ще правиш с камък? Еми, казах ти, покрива ще го направя. Мисля, не покрива тавана. Тук сега да извадим камикъл. Имаш късмет, че ти лаги, бе, братле, лаги. Еми, лаги. Ще яво като про. На колко такова си? Кое? Render distance. Ще как беше, това ли На беше? video settings. На видео settings. Кое каза? Горе вдясно на render distance. Чунка ли? Не бе, render distance. 8. Направи си го на 4 и долу max frame rate колко ти? 100. Напиши, направи го до края. Това горе в ляво graphics. Колко? Напирай го на fast. Готово. Smooth lighting какъв ти? Минимум. Направи го на off. Готово. Сега я виж по-добре ли? Да, ето се. Толкова не лаги се. Даже не лаги. Ти с колко чунка играш? С 10. Ще ми цепи. Ето ще те тъпи. Нищо друго да правиме. Аз ходя да търся храна. И трябва да направим ферма. Направи едно такова. Мутиче? Да.
Аз мисля да ходя да търся айрон. Ей, Юж, няма да правим някаква мутичка така камена. Ще направим такава айрон. Не айрон, а дървен. Къде ще? Аз мисля Мариала. Тук да той тук не случи, не се случи. ех, край. Убийте крайки. А Боня, къде беше нас? Докъде ходи? До нас. И какво? Та майка ти какво пази майка? Какво го защита? Мани. Ти не го видял сигурно. Точно. Абе не си имам клип, аз какво си глас, какво ти говоря. Марка там, къде излизаме за към дървета, там не е в многото гради. Там къде след левата, не ги знаеш. Идем напред стълбички и отгоре стои по стълбички. Теж. Сега мисля хода да търся. Ти къде си, не искаш му тече? Чакай. Ще направя на малко съндъч, ще ги търся, ще търся. Знаеш, тия като се разбира, така направо... Първо мърката ще ги изтъпа. Ой, има кол марка. Гледам тук 4. Там другото. Четото ставам вътре, знаеш. Ще направя още малко такова. Още една кирка. Още две. Добре, 20 факли и ще ми стигнат. Може. Помниш, че харесва ли ти? Да. Ба, чум зомбите, броке. Никакво дърво. Айо. Имам, аз не взех. Как сега ще... Не стимаме. Аз мисля все едно. Вот това. Да? Мерси, бе. Thanks. Ще ходя да събера дърво. Аз ти на 12 ниво Ще нищо. спра клипа му. За какво? Твичовете са тук. Ще ходя за дърво. Ще се опитам да го направя по-бързо, да забързам тук. Защото ще изглежда малко скучно, нали, така да
over. The monsters in my head are scared of love. Funny people, listen up. It's never too late to change your love. So don't let them steal your light. Don't let them break your stride. There's light on the other side. You'll see all the rain clouds follow me. It's a revolution. Make it out tonight. It's a revolution. Twerk it, baby. Но сме тук. Събрахме дърво. Мисля, че толкова стига. Да го оставим тук в честа. И Дан ще копаш, не? Да. Да го оставим тук в честа. И друго, какво може да правим? На 12 реши. Друго нещо да декорираме, не. Добре, вече на 12-то. Ами, И пичове, виж- това ще е от този епизод. Мисля, че направихме достатъчно работи. И да, до скоро виждане.